Найс, а? Започваме с кабинета на известна астроложка в американския черно-бял филм от 1944 «Божествено тяло». I will have it, let me see, shall we say Monday at 3 o'clock? 3 o'clock then. Oh, what a lovely bird. Yes, isn't it? Given to me by a client, the King of Bulgaria. Клиентът трябва да е бил 7-годишният тогава Симеон Саксковорготски. Given to me by a client, the King of Bulgaria. Предсказала му е, че един ден ще стане премиер и в знак на благодарност той й е подарил папагал. Щеше да е много по-логично, ако кралят на България и беше подарил куковица. Найс, а? А в сериала Twin Peaks бащата на Одри Хорн я хока за неприличното й поведение. Paul! Another stunt like that, you are going to be scrubbing bidets in a Bulgarian convent. По-добре да я прати да препише на българска матура. Много по-мъчно ще е. Another stunt like that, you are going to be scrubbing bidets in a Bulgarian convent. Личи си, че Одри не е била на поклонение в българска обител. Затова е толкова смела. Найс, а? И сценаристите на сериала «Осмо чувство» със сигурност не са стъпвали в България. We'll never get another corporate gig anyway, so it doesn't matter. Dude, we have 2 lines? I know it. Who do we know in the Bulgarian consulate? Oh, that's me. Here, trade. Another consulting gig. Hola! ¿Cómo están ustedes? Оля ли? Ей, ало! В България не говорим на испански. Hola! ¿Cómo están ustedes? Me llamo es Chanito Rodríguez. Me gusta Bulgaria. Добре, допускаме, че служителят в българското консулство разговаря с героя на испански. Не е сигурно. Найс, а? Но обидата, която Алф ни нанесе, замрази завинаги българо-мелмакските отношения. Алф се е настанил на канапето, яде пуканки и гледа телевизия. What are you watching? I think it's a United Nations meeting. It's not the United Nations. It's a beauty pageant. Are you sure? A minute ago they asked the ambassador from Spain what she would do for world peace. She's not the ambassador. She's a contestant. Oh. Well, I guess that explains why the ambassador from Sweden was juggling. След малко обаче конкурсът Мис Свят става още по-интересен. Oh, hey, look! There's John Candy! Стоп кадър! Джон Кенди е прочут канадски комик. Алф смята, че е видял точно него. Oh, hey, look! There's John Candy! No, wait. That's Miss Bulgaria. Вероятно конкурсът, който Алф гледа, е от годината, в която за Мис България сме избрали Искра Фидосова. Само на планетата Мелмак още не са чули, че най-красивите жени на света са българките. Найс, а? И за финал ще видим една новозеландска реклама, в която най-сетне имаме обективната гледна точка. Двама младежи отиват да освещават нова къща. Hey, come in, boys. Just finished it. Shoes. Must have taken you ages. A couple of million years. Beer? They're in the fridge. Got a glacier upstream. Oh, and I've got a pet kiwi somewhere. Човекът си е направил рай на земята. И кой мислите е черешката на тортата на рая? Bulgarians. Найс, а? Красиви, заплеснати и си търсят белята. Без съмнение това са... Bulgarians. На здраве, братя новозеландци! И дано ли ви прецакат с топла бира? Найс, а?